Здравейте, дами и господа, аз съм Радослав Радомиров. В момента тук пробваме едни тайни вещества, които моят чичо е произвел. Не знам точно какви са, но все пак ще направим нещо по въпроса. Това е нашата кокаинова следа, да. Това го намерихме така. 100%? Да, точно така. Не сме го направили с точно тези химикали, които виждате покрай нас. Така, дай да видим какво сме изобретили. Кажи лицето. Чай, че бутна туалетната. Дами и господа, както виждате, това е много добро. Той плаче от радост, нищо друго. Със сигурност не умира, не получава пристъп. Всички сълзица от радост. Нали така? Нали така, сълзица от радост. Добре, може би трябва да спрем.